наистина просто мучката колко отвратителна. Все пак, здравейте, приятели на Макса от България, аз съм Перси и това е следващия епизод на Outlast, в който все още зареждаме от последния път, където бяхме. Нещо ми е спаднал фрейма на 30. Защото е... Но в момента съм на 14 фрейма. Уоу. Добре бе, 30 фрейма. Тук бутона вече го натиснах един път. Майко! Ще влезеш тук, ама не. Съжалявам, пич. Тук няма да влизаш. Аз по доктора ще тичам. Бе, глупак! Вероятно е в тази тъмна стачка, трябва да влеземе. Играта е отвратително гадна. 30 фрейма карам бе и не е млак, това не е реално. Добре, повечето хора ми казаха да се... Я тук има път бе. Ние си имаме две батерии, така или иначе. Между другото, вече не ме е страх. Кой навиква бе, кой е толкова... Ето го бе, ето го Сърборис бе! Браво. Играта е добра. Не, иначе играта е много готина, признавам. Много съм... Ко става тука бе? Тук някой се вари ръчички бе! Аз ги обичам бе, ама панирани. Красота! Пах ти извъртеняците. Леле, толкова град са слове, брат. Бегай, бате! Бегай, че той е ненормален! Врата насам. Не, играта си се служава, определено много ме кефи. Право ми изкарва акъла. Той дух не ме плаши. Ма как бе, аз нямам ключ? Сигурно трябва да го взема от оня. Да. В огрома така бе. В огрома така гадно. Та врата преди малко беше май отворена. В момента псувам, съжалявам, ама просто съм много напрегнат. Аз къде дойдех бе? Дойдех май от тая врата бе. Или някъде отгоре дойдех. Бах ти тъмницата. Да, трябва да намериме ключ. Аз мислих, че е някъде назад. Какво е това бе? Това ми е сянката. То съм прост. Определено съм много прост. Брат. Ливайн идва! Ливайн с този път вече не носи ножици, този път вече носи трион. Макса бе, Ливайн!
Ливайн, говно такова, махай се, бе! Майко! Не съм ти приятел, без браканяк. Тук сме в началото вече. Кажи тази тайна, бе, пич. Ключа. Да. Стига, бе, махи се от тука, бе! Аз той си вътре. Гледай го, той е нахалник, бе! Простак! То не са имал път. Леле, това онова на Ливайн, бе! Тук Ливайн. Бах ти тишината! Бах ти тишината! Мамъка ти Ливайн, богух шибан! Май ще от тука, бе, войнар! Yes! Кой ще гони са, бе, говно? Yes! Така се прави. Букук Ливайн. Тая игра е брутална. Стига, бе. Пепер заредим. Прави това долу, бе. Тая врата примамливо ме кара да я отворя. И това ще се случи, де. Тук има две врати. По-добре първо да влезаме в тая. Не е добра идея. Батерия, супер. Супер батерийка. Мамка му на то Ливайн. Моля се кача тука, бе. Гол! Ливайн! Ливайн, говно такова, махи се, бе! Бутай! Браво, бе! Ливайн, тапанар такъв, смажи стените другия път. Дали пък да не дойде? Дали пък да ни да ето там? Fuck this shit. Не! Та трава... Значи това тук определено е неприятно място. Батерии поне сте оставили тук. Значи там трябва да ида. Сър Борис, Сър Георги. Това само Сър Борис. Сър Борис, да. Само той е. Тая лампа ще ми изби очите, бе. Некой ходи в момента. Я затварям тука. Тук много тъмно, бе. Батерийки некъде. Мивки. Радио. Ма няма батерии, бе. Леле, с този звук направо тази игра не знам как ще я премина. С този звук отвратителен. Не викай, че ще чува Ливайн, бе, тапунгер.
правят тук, бе? Батерийка. Красота, 3 батерии вече имам. Уоу! Та врата тук ще я затворя. Само ли го завърта тук? Това този път не викнах. Стълба! Леле! Той падна! Леле, тази игра е много добра, човек. Признавам си, пичове. Играта, продължението на Outlast е супер направено. Не съм очаквал, просто тук ще си правим къза на CS, добре? Какво става, бе, неграмотник? Не мой да одиш още! Майко. Просто брутална. Брутална, много ми харесва. Сега Ливайн долу ще се появи. Ма това не е Ливайн, бе. Това е сигурно сина му. Определено това е сина му. Ливайн беше по-стар. Той умря. Сега сина му дошъл да си... Ама това преди историята, глупав ли съм? Добре, това дух изобщо не ме плаши. Това дух изобщо не ми прави проблеми. Леле, светлина! Това е Геран, бе. Какъв Геран, бе, откачен ли съм? Тук Герани няма. Ксатофонче. Тук някой е слушал БГ радио. Радио Фреш. Правя са реклами на радиото, но... Пак тъмница. Некой грома! Презаряди ме камерата. Сър Борис. Бегайте, пичове! Мамката Ливайн! Отпадък! Скъпаняк гаден! Не, Ливайн! Промъкнах се! Глупак! Ливайн е грамотник такъв. Мамка му! Какво става, бе? Find the main... трябва гъста да спреме. Ма къде да намеря? Тук батерийки да има. Леле, майку! Добре, що? Тия глупаци всеки път ми излазят така пред очите, бе. Тук гъста. Стига си громава, бе, неграмотник. Добре, значи тук наистина спирам вече епизода. Това беше от този епизод, скъпи приятели, уникален епизод. Доктор Ливайн се завръща, по-скоро сина му. Да, може би това да е сина му. Не се знае. Така че надявам се епизодът ви харесва. Поне според мен епизодът беше хубав, играта ми хареса. До този момент наистина ми харесва играта, навлязохме вече малко по-навътре. И следващия епизод ще търсиме гъста да спреме, ако така, поне така прочетох. Не съм сигурен. Надявам се епизодът ви харесва. До следващия път. Everything rides on tonight. Even if I've got 3 strikes, I'ma go for it. This moment.